Стоян Ватрански е крупен интелектуален енциклопедист. Един от първите, бих казал, солидно подготвени представители на българската интелигенция в американската висша образователна система. Той е едновременно историк, той е теолог, той е педагог, той е психолог, той е писател, той е поет. Един изключително разностраен творчески натурел, изключително разностраен, богат интелект, и поради което зад гърба му остават творчество в 1933 година 17 тома художествена литература. Тоест, това е един от първите представители на българската съосвобожденска интелигенция, който пренесе образователното равнище на американската образователна система в български условия, който принесе онзи интелект, който формираше тази образователна система и я вгради в съдосвобожденската българска културна реалност. През периода на неговото следване в Съединените щати фактически започва да клокоти българското национално освободително движение в Македония. Създава се вътрешната Македония, Одринска революционна организация, със седалище в София възниква Върховния македонски комитет. Поради тази причина, тези около 500 българи, които учат по това време в американските висши учебни заведения, започват да проявяват жив интерес към онова, което се случва в България, в Македония, около Балканския регион. И през 1890 година, между които е и Стоян Ватралски, група така български студенти създават първата българска патриотична структура в Северна Америка, в Съединените щати, Дружеството България. Лично аз съм видял поне три писма на Стоян Ватралски до негови познати в София, с които той иска програмните документи на Върховния комитет, за да мога да разработя цялостна доктрина как ще се решава македонския въпрос в перспектива. В поредицата от статии и сказки, които той реализира през 90-те години, Стоян Ватралски доказва, че Македония е част от българското етническо землище. Славянското християнско население, което живее там, е част от българската нация. Той дори призовава американски езиковеди, ако желаят да се явят на терен и да установят езиковата, бих казал, идентичност между българския, официалния в държавата, свободното княжество България, и езика на македонските българи. Така че Стоян Ватралски е един от тези, които направи в най-голяма, така бих казал, степен, онова, което се случваше на Балканите по посока на бъдещото разрешаване на македонския въпрос, да бъде така разпространено сред американското обществено мнение. И ако по-късно президентът Теодор Рузвелт през 1903-1904 година оказа въздействие върху американската дипломация в Цариград, да се наложи на султана провеждането на реформите, те не бяха проведени напълно, частично бяха проведени след 1904 година, подготовката за тази атмосфера, бих казал, в сферата на американското обществено и политическо мислене, беше подготвена от българската родолюбива студентска емиграция, включително и на Стоян Ватралски. Много голям принос той дава през 1912-1913 година. Избухва Балканската война. Ватралски е вече над 50 годишен човек, той трудно може да се яви на фронта. Поради тази причина поставя въпроса пред отговорни български държавници да му гарантират някаква субсидия, за да може да отпътува за Англия. А в края на краищата, благодарение съдействието на негови познати, той успява да получи заем, като залага къщата си. И с тези пари той заминава и близо 9 месеца. Значи от октомври 12 до към юли 13 година той пребивава в Великобритания. Там се среща с много видни английски общественици, среща се с внука на Гладстон. Благодарение подкрепата на тези хора той организира една обиколка в значими английски центрове, където държи речи по българския въпрос. Темите му са защо България отвори войната, ролята на България за установяването на траен мир на Балканите, защо се разпада Османската империя, горе от това са темите му. И в края на краищата смята се, че той не е единствения, но от гледна точка на българските фактори, от гледна точка на българската политика, той е човека, който подготви в много сериозна степен английското обществено мнение, за да видим вече по време на преговорите април-май 13 година, Англия да бъде толерантна и България да получи един лондонския мирен договор от 17 май 13 година, който беше най-голямата придобивка на нашето отечество в хода на национално-световното движение.